Ясно е за всички и повечето от нас, че ние като членове на Националния съвет ще утвърждаваме този списък в условията на сериозна информационна недостатъчност. По отношение на това, тези хора дали са имали истинската достатъчна подкрепа в своите организации, за да се сборят за постовете на кметове в съответните населени места. Аз вярвам, че бюрото и предизборния център, оглавяван от другаря Узунов, са свършили достатъчно много работа, за да утвърждаваме днес този списък. Аз им имам доверие, но искам да направя две препоръки. Тъй като нашата партия има удивителната способност от години насам, по време на избори, когато се правят предложения за местната власт, кметови общински съветници и за парламентарните избори, за депутати, да създаваме повече разделителни, отколкото обединителни линии в нашите организации и в нашите отношения с електората. Този път, мисля, че периода, който предстои, след тези утвърждавания, трябва да положим много сериозни усилия да заличим разделителните линии от предварителните обсъждания и от утвържданията на съответните кандидати. Това е едно. Второ, нека да ми простят, но се опасявам, че в цялата работа, свързана с кметовете, ние има опасност, дано да не е така, да изпуснем малко работата с листите за общински съветници. Ако ние в нашите листи не вкараме местните авторитетни хора, които по един или друг начин са свързани с левицата или са по-близки до нея, за да увеличим влиянието си сред нашите членове и сред електората, и оставим относно този въпрос някакси някъде да се реши по-набърже, ще загубим повече, отколкото ако не ни изберат кмет, защото всеки кмет е зависим от състава на общинския съвет, от работата на общинския съвет и комбинациите, които възникват в хода на работата му 4 години. И тук трябва, може би, предизборният център и бюрото с всеки един наш областен съвет и съответно общински съвет и този въпрос да го решиме по-различно от друг път. Тъй това някак си остава и се решава на по-заден план, а трябва да излезе на по-преден план, защото Цветанов е прегнал всичко, което може в тая насока. Прав е, къде е фонеден в едно интервю, Георги отказа, че МВР е и предизборен център. Въпреки че Цветанов, искам да му напомна, че на времето 99-та година и Богомил Бонев така работеше и се провалиха много хубаво на изборите. Местните, говоря.